Здравей, Дракон тук днес. Един от най-хубавите дни, които съм имал. Днеска е Гергьовден. И в момента виждате, че това е Assassin's Creed Rogue за PlayStation 3. Закупих си я днес и исках да направя unboxing, обаче камерата е шибана. Иска да го заснеме. Това ще го направим по този начин. Ето тук отдаде си има нещата. Като за начало нека да видим колко струваше. Струваше 39 лева. Но това не засяга. Сега не ето това. Разбира се, ще има поредица. Махаме тъпите неща. Имам само химикал, нямам нож. Нека да... Не, всъщност. Имаше някъде... Ето. Махаме те. Айде, искам си играта. Няма да... Сега представете си, отварям го и няма никаква игра вътре, ми има само една кутия. Нека да видим. О, мага, мале, това е много яко. О, мага. Майко. О, май fucking god. Да. Това е просто, между другото, невероятна игра. Никога не съм играл играта. На Max графики ще играя, тъй като на PlayStation 3 се играе на Max графики. Майко, това е... Мале, нямам търпение да започна да цъкам. И ще има поредица, със сигурност. И... Да, надявам се клипа ви е харесал. Малко кратко, но... Надявам се да ви е харесал, защото ще направя клип, в който ще снимам на играта и такива неща. Надявам се клипа да ви е харесал и чао от този пич тук. Забравих му името. Момент, сега ще ви го припомня. Ако видя как се казваше в самата книжица. Значи... казва се... Се казва, бе. Знам някак се казва. Някакъв си там, забрах му името. Ще да кажа Арно, обаче Арно е в Unity. Така надявам се да ви е харесало, защото това ми е третата Assassin's Creed. Най-накрая няма да е тъпа, защото първа беше единица, много тъпа игра. Втората беше 4 Black Flag. Яка е играта, 4 Black Flag, но много кораби, много трудни мисии. А това е Assassin's Creed Rogue. Лесна игра и е доста яка. Така че, надявам се да ви е харесал клипа. Се видим следващия път при парейцата. Качвам този клип още веднага и почвам да снимам. Чао!